Вече се изградихте като успешен отбор, пореден успех. Да, пореден успех. Аз това казах и на момчетата преди започването на среща с облекалнята в петък, че сега е момента да покажем, че всъщност това, което постигнахме в Австралия, не е плод на някаква случайност и на някакво щастливо стечение на обстоятелствата, е плод на труда на целия отбор и качествата, които притежава този отбор, защото отборът е млад, много перспективен. И им казах, че от нас зависи да покажем, тъй като бяхме фаворити, напрежението беше голямо срещу отбор на Коста Рика, да покажем, че ние можем да се справим с това нещо и заслужаваме това, което сме си постигнали в Австралия и да го надградим, защото всъщност това е най-трудното. Лесно е да достигнеш един успех, по-трудно е да надградиш и да го задържиш. Тодор Енев направи съпричастни всички с едно видео от съблекалнята преди мача. Наистина така ли се нахъсвате националния отбор на България? Да, така е преди всяка една среща. Просто дори даже аз не бях забелязал, че той снима. Впоследствие разбрах, тъй като това беше 20-25 минути преди началото на срещата. Така че това не е нещо ново, това е което се случва и винаги. Просто сега за първи път излезе така от кухнята. Какво е да си номер едно за Купа Дейвис и рекордьор? Сбъдната мечта за мен лично. Тъй като откакто игра тенис, и вие знаете, националният отбор е най-важното за мен предизвикателство и това са най-важните срещи в годината за мен. Не пропускам участие и това беше нещо много специално. И още по-специално беше, че и Тодор беше там като капитан. Той как го прие? Още преди това си говорихме, че той ще бъде най-щастливия, може би, ако подобря рекорда му. И след мача в петък ме прегърна и ми каза, че е още по-хубаво, защото и той е тук. А и след това, вече след мача в събота, пък вече така победите станаха 19, което ме прави изключително щастлив. А следващата цел персонално така за теб? Следващата цел сега е малко сложно положението, тъй като това казах и на момчетата, вече 3 ATP Challenger отмениха основна схема. Доста силни, които бях в тях. В Франция, в Испания, в Израел. Положението е доста сложно. Днес отмениха Indian Wells. Така че програмата в момента е почти неясна. Моята идея беше да игра повече чаленджери, тъй като и ранглиста ми го позволява. А и целта, която съм си поставил за влизане в квалификацията на големите членове, трябва да мини през тези турнири. Но сега, както се стекаха обстоятелства с този вирус, ще трябва да играят по-ниски турнири, защото просто няма турнири никъде по света. Отлагат турнири, което за мен не е правилното, тъй като турнирите може да се провеждат без публика. Спокойно, без публика, а не да се отменят. Истина, как коментираш, защото идват от Коста Рика при Стамбул, в полета ви имаше и руски спортисти и всякакви националности коронавируса през твоите очи? Аз пътувах 5 седмици в 5 различни държави. Сега се прибирам в България. Всъщност аз бях прибрал само за няколко часа преди заминаването на Коста Рика. 4-5 часа си бях в София. Какво да кажа, аз нямам никакви притеснения. Никакви притеснения, тъй като съм се консултирал и с нашия лекар, който е шеф на ВМА, доцент Попов, Георги Попов, който е кризисния щаб, най-навътре с нещата, така че няма нещо, което да се притеснявам от това нещо. Не ме спира да пътувам, не се притеснявам и пак казвам, затова смятам, че това, че отлага турнирите, не е най-правилното решение. Турнирите могат да се играят без публика, както примерно беше матча на Италия с Южна Корея в Южна Италия. Матч се игра без публика. Следващото препятствие за отбор е през септември месец. Да, днес гледахме всички отбори, които са ни евентуални съперници. Жребия е в петък, този петък. И ще стане ясно дали ще играем в София, дали въобще ще играем в България, тъй като може мача и да не е в София. Може и да е в Пловдив, може да е някъде другаде, зависимо от съперника. И ще стане ясно всъщност срещу кой ще играем, дали ще бъдем домакини, гости. Така че чакаме с нетърпение, защото отборите са много интересни и много силни.